Специален поздрав за всички мои фенове, специално за всички мои приятели също от Брацигово. И специално най-много искам да поздравя своята любима Фидана от Брацигово. И така всичко най-хубаво искам да й пожелая, да е така красива. Това съм аз, нейния верен приятел. Добро. Георги, специално за Фидана. И тази специална песен е за тях. От мене. Специално. Искам да поздравя всички приятели от Брацигово. Стига бе, бати, какво става тука бе? Това вече